Профилмс представя. Добре, момчета. Последна проверка преди излитане. Десен ротор. Дума! Ляв ротор. Дума! Налягане. Не е зле. Никак не е зле. Излитаме. Очаквайте скоро в кината. Не мога по-бързо от това! Нали забраних състезанията? Аз ли победих? Вижте новите приключения на Нико. Ако живееш с мен и мама, няма да се налага да летиш непрекъснато. Знам, Нико, но... Това е Лени. Искам да те запозная и с още някого. Ела да кажеш здравей, Джони. Ти ли си по-големия ми брат? Нима това не е страхотно! Не съм ти брат, а тя не е твоята майка, тя е моя майка! Как ми се иска да те няма! Какво стана? Къде е Джони? Оставих го ето там, а сега го няма! Оставил си Джони самичък! Джони! Помощнико! Не, Джони! По-добре най-опитният северен елен да води. Отдръпни се, младежо, не виждаш ли къде ходиш? Нико 2. Малко братче, големи проблеми.